Здравейте, здравейте! Вие гледате Next TV по Box TV. Отново започваме с Viral и този петък, петък 13-ти, фаталното число. А да ви попитам, знаете ли, че в Италия за фатално число се счита петък 17-ти, ами в Гърция вторник 13-ти? Ако не знаете защо, бързо пускайте търсачките в интернет, за да проверите. А през това време ви пускаме най-интересното от интернет през изминалата седмица. След множество сигнали и кампанията Fat is not a feeling протекла във Facebook, социалната мрежа реши да премахне статуса Feeling Fat или Чувствам се дебел. Редица потребители на Facebook изразиха недоволството си относно съществуването на този тип статус, защото според тях наличието му било по-скоро обидно, отколкото забавно предвид огромната цифра хора, борещи се с наднормено тегло. От социалната мрежа реагираха бързо и се извиниха на всички засегнати потребители и премахнаха самия статус, но не е емотиконът с надутите бузи, който го придружава. Въпросният емотикон сега е придружен с описание Feeling Stuffed, т.е. Чувствам се претъпкан. Чувате хубава песен по радиото или в някой магазин и искате да знаете името й? Никакъв проблем, приложението Шазам за секунди ще идентифицира музикалното парче и ще ви даде името му. Такова е стандартното приложение на Шазам, а след финансирането, което получи през януари на стойност 30 милиона долара, от компанията вече усилено работят върху новите си идеи, каквато идеята за идентификация на предмети. Новата функция доста наподобява Google Googles. А как ще работи? Например, насочвате смартфона си към кутията на натуралния сок, който пиете, и Шазам ще ви осигури пълна информация за съдържанието му. Шазам вече е глагол, ние искаме да разширим обхвата на това, което може да шазамнете. Известният си бутон, който нашите потребители обичат, ще остане на началния екран, но ще може да прави много повече, казва Рич Райли от Шазам по време на тази годишния световен мобилен конгрес. Стоян Траянов, повече познат като Мърдъркор в средите на Next TV, си премахна брадата. Новината се превърна в истинска сензация, след като снимката с новата му визия събра десетки харесвания и, разбира се, интересни коментари от типа на «Това ти ли си на снимката? Доста си вайрал, как ще спиш до вечера?» И въпреки изненадата и съмненията, че снимката е обработена със софтуер или че главният герой е някой, който само прилича на Стоян, новината е факт. Стоян вече изглежда точно по този начин. Запомнете това лице. А за тези, които се интересуват пряко от новината, спокойно. Стоян обеща да възвърне старата си визия до по-малко от месец. И не, промяната не е заради жена. Пловдив е сред най-добрите 6 места за живеене в света според класация на електронното издание за пътувания из Bohemian. От медията наричат българския град невероятно любопитно кътче от света и го препоръчват горещо на своите читатели. В класацията на списанието Пловдив се нарежда до градове като Амстердам, Истанбул и Гент. От The Guardian пък пишат, че градът на тепетата е един от най-древните в света, разглеждайки и сравнявайки доказателства и сведения за градове като Киркук, Суза и Дамаск. И една тъжна новина. Световно известният британски писател сър Тери Прачът почина на 66 годишна възраст след дълга битка с болестта на Алцхаймер. Той е починал в дома си, ограден от своето семейство. През литературната си кариера Тери Прачът е продал над 75 милиона книги. В поредицата Светът на диска има 40 романа, преведени на 37 езика. От тях са продадени повече от 55 милиона екземпляра.